Така, продължението. Много са хубави сладките играчки, мамо. Така че ще ги оставя и после ще се ги подредя утре. Добре, аз ще скрия това някъде. Например, и там. Айде, после ще го скрим. Нали? Да. И утре трябва да се приготвиш, защото за първи път ще отиваме на един много хубав ресторант. Да не ония новия, дето отвориха? Мога ли да знам? Мамо, със сигурност си той, защото няма други. Добре, айде вече знаеш къде ще отиваме. Така че си лягай и да. Добре. Тези ги служи в детската си някъде, после утре ще ги подредим. Добре. Така. Добре, готово. Знаеш ли, ако мога просто мама и татите легнат да спят, аз ще се преструвам и като си отидят, мога да си храна попита, да гледам. Да, ще бъде много яко. Но сега нека първо да се преструвам. Добре, хайде, нека да оставим нещата и да лягаме. Да. Изчакайте малко. Така. Така. Добре. Нали минало време, да. И майката чела да я провери. Добре. Утре лицето ме ще свежи и меко. Сега мога да си играя. Попи. Така. И тук. Не е този лаптоп на другия. Този е по-хубав. Майнкрафт. Летящо коте. Пък мога и не само на лаптопите, мога и на телефона. Бързо изкай си телевизора. Бързо. Първо, откъде имаш маска и второ, какъв е този шум? Нямам представа, но хайде да проверим. Учу се от стаята на Александра. Няма нищо тук. Не знам какво е станало. Тук не. Не, от кученцата. Не знам, сигурно някъде от те там вънка. Да, нека да лягам. Човече. Ще се скрия тук в банята. Това пак е отвънка, ли? Нека да гледам. Добре.
от малка, че. И да. Оф. Днеска бяхме на ресторант, да. Трябваше да ходим. Добре, нека да си парфумирам, защото става да бъде малко. Кажи, срокля. Утре ще вземем нещо друго. Това. Ще се простенът ми тъно да има някакъв. Да от него, така имам, да. После ще го сложа и сега да се напарфумирам. Така. Готова съм. Така. Сега просто чакам мамо да ми даде нещо за закуска. Отказах закуска, бе, нали ще ходим. Чакам ги сега. Подкот ги чакам, че няма да се върнат. Мамо, тате, ставите. Юху. Оф. Добре, за какво да ставаме? Ресторантът? Оф, добре, айде. Така, аз какво да се обличам? Не се тая рокля. Не, аз имам по-хубава рокля. Си тая. Много съм хубава. Добре, аз ще съм с... това. Да, това ти подхожда. Така, милой, ти си готова? Каквото чакаме тогава, освен да варим. Ма чакайте да взема портмонето, де. Чакай, я да взема моето, бе. И телефона ми, иначе ще ми е скучно. Мама, вчера какви бяха? Не. Чакай. Не шумове. Не знам, сигурно са били от улицата. Да, може би. Така, хайде. Това от какво мериш? Парфюмче. Добре. Хайде. Не сме готови, майче, още пък. Кой ни липсва? Очела? Добре, бе, хайде. Така. Така, готови сме. Хайде, нека да вървим. И да, трета част после ще я направя. До скоро!